Така, здравейте, аз съм EvoBG12 и това е моят нов канал, в който ще снимам предимно на Minecraft и различни други мобилни игри. За днес съм подготвил един survival, в който още не съм създал света, но ще го направя извън кадър. Така че ще се видим след малко. И така, здравейте отново. Създадох света и ме спана на това място тук. Така че сега мисля да тръгна да събера малко дърво, защото то ще ми е полезно. И мисля да събера това дърво и да спра на пауза, докато събера повече дърво. Защото надали ще е много интересно да гледате как събирам дърво. Така, сега ще спра на пауза и когато събера определено количество ще се върна. Така че отново ще се върна след рекламната пауза. Мисля, че толкова дърво ще бъде достатъчно. И сега нека се направя инструменти. Един меч, една лопата, кирка и нека една брадва. Така. Сега си взема крафтинг тейбъла и трябва да намеря някаква пещера, от която да изкопая камък. Там чак сега забелязах, че има ябълка, която няма да взема, защото не си струва. Мисля да тръгна насам. Да видя какво ще намеря. Не искам се отдалечавам прекалено много от спавна, защото не искам да го изгубя. Тук не мога да видя да има пещера. Там си. Да, тук виждам, че има пещера. Да, две пещери има. Чупак. Няма да е лошо да увеличам малко звука. Така се надявам да е по-добре. Така. Нека да погледам. Колко пещери има. След тази първата е експлорна. What's up? What? Dungeon. И аз нямам кол сега да сетя. Нека посъбера малко камък и тогава ще погледна. Ще ми трябва още малко. Толкова трябва да е достатъчно. Ще направя малко чаркол. Айрон. Няма смисъл сега ги избивам, защото ще се спълнат още. Така. 8 торча. Нека да сети малко така.
И да сложа върху спаунера. Тук и къде мога? Там. И сега да ги убия. Така. Видя какво има в честовете. О, седло. Кофа и паяжници ще взема. Също и редстоун. Така. В този чест какво има? О, златна ябълка. Книга. Gunpowder. Би ми бил полезен с нещо. Кола също. Пшеницата. И хляба. Другото едва ли ще ме потребно и... О, брони са ми пуснали. Супер. Някакви начални брони да имам. Ами този спаунер мога да го използвам като грайндер по някое време за XP. И мисля да тръгвам малко по-надълбоко. Нека първо си направя този стъмнил. Аз мисля да дойда тук. Се скрия за през нощта. И сега мисля да покопам малко камък. И ще се върна, когато изкопая достатъчно. Така че до после. И така, след доста дълго копане и почти да умра, на косъм бях да умра, се прибирам с един стак 16 айрон. И това е общо взето. И там виждам коне, които мисля да опитомя. И се надявам да намеря някакво животно, което да убия, за да се изпика храна, да се изпика месото му. И да се нахраня, защото надали ще издържа доста дълго тъй. И то бързак. Айде бе. Така. Така, имам си икон. По-лошото е, че нямам легло. Не знам как ще изкарам втора нощ. Мога да си направя само 2 легла с паяжници. И мисля да се закопая някъде под земята и да спра на пауза, докато стане ден. Така че ще се видим след малко. И така. Стоях в ето тази дупка цялата нощ. И точно когато се съмнам, някъде там се спалнаха 3 овце. И си направих легло. И също направих и малка конюшня тук за моя кон. И мисля това да е за този епизод. Така че, ако искате още такива видеа, харесайте този клип, абонирайте се. И мисля това да е, така че, чао от мен, до следващия път.